Здравейте! Добре дошли в театъра на вътрешната истина. Една поредица в подкаста Нова идентичност. Днес ще чуем монологът "Гласът, който си върнах" или срещата между старата и новата аз. Сцена. Тиха стая с приглушена светлина. Една жена, една душа, два гласа. Тя в токсичната връзка и тя освободената. Тя в токсичната връзка стои на единия стол и тя освободената на стола срещу нея. Двете не са врагове. Двете разговарят. Тя в токсичната връзка започва. И да направя, пак съм виновна. Сложих си червило. Каза, че изглеждам като уличница. Готвех, докато малкото ми дете стоеше до мен. Каза, че съм лоша майка. Приятелките ми изчезнаха. Той не ги искаше наоколо. Затворих се. Задуших се, загубих себе си. Тя освободената. А какво всъщност направи? Да, остана цяла, дори когато той те режеше парче по парче с думи. Остана жива, дори когато те обвиняваше, че си прекалено чувствителна. Ти не беше слаба. Ти беше безкрайна. Тя в токсичната връзка. И че дрехите ми са прекалени, че бедрата ми се виждали, че съм срам за него. Събрани ми да нося роклите, които обичам. Обвиняваше ме, че съм лоша майка, че съм кариеристка, че мисля само за себе си. И знаеш ли, изпитвах вина, когато ми беше хубаво сама. Той ме наказваше с мълчание, когато не му угаждах. Освободената. Това не беше любов. Това беше затвор с копринени стени. Моралният тормоз е тихият убиец. Събличаше дрехите си с вина, а с тях и идентичността си. Заслужаваш да носиш светлото, да казваш да на тялото си, на гласа си, на изборите си. И никой няма право да изтрива жената в теб, защото не може да понесе нейната сила. Тя в токсичната връзка. Започнах да се извинявам за всичко, да се чувствам виновна, когато се усмихна, да се страхувам да поискам прегръдка, да мисля, че приятелите ми ме съблазняват за грях, че нямам право да се чувствам добре, че не заслужавам обич, ако не съм перфектна. Тя освободената. Лотосът не пита дали кълта, не пита кълта дали има право да цъфти. Не пита кълта дали има право да цъфти. Диамантът не се извинява, че блести. Та ти си и двете. Това не е край. Това е прераждане. Вината не е твоя. Срамът не е твой. Ти не си счупена. Той просто не може да те зачете. Тя в токсичната връзка. Знам, че ме унижава. Знам, че ме наранява. Но какво ще кажат хората, ако го оставя? Как ще се справя сама? Страху? Тата? Ще се чувствам ли отново обичана?
Тя освободената. Ще се почувстваш обичана, разбира се, защото ще обикнеш себе си. Ще бъдеш чута, защото ще чуеш себе си. Сама ще си със себе си. И това ще бъде най-смелата жена, когато някога си била. Сега си новата ти. Ти, която казваш не. Ти, която избираш. Ти, която се завръща в живота си с глас, с тяло, с лице към слънцето. С теб няма две версии. Остава само една. Цяла, истинска, една жена. Една жена, която се върна в себе си. В себе си.